Здравейте! В това видео ще ви разясним накратко как точно функционират батериите, зарядните и новите технологии при производството на зарядни. Какво представлява технологията бързо зареждане и ще представим сравнителен тест между няколко зарядни устройства на марките Baseus, Anker и Apple, съответно 30, 30 и 20 ватово захранване. Проблем ли е да зареждам смартфона си с по-мощно захранване? Не, не е проблем да зареждате вашия смартфон с по-мощно захранване с уточнението, че самият продукт, захранването, трябва да е качествено на доказана марка със съответните защити. По този начин вашия смартфон ще получи максимална безопасна мощност, която му е необходима. Ако не сте сигурни в мощността на вашето захранване и нямате информация за това колко вата е, може да разберете като умножите волтажа по ампеража и така ще получите максималната мощност на вашето зарядно устройство във ватове. Като пример, ако на вашето зарядно устройство е отбелязано, че е 5 В и 2 А, тогава ватовете ще отговарят на 5 В по 2 А равно на 10 W. Колко бързо ще стартира вашия смартфон при зареждане при изцяло разредена батерия, зависи от много фактори, включително и колко време е бил без батерията. Ако батерията е паднала наскоро, то и старта на вашия смартфон ще е по-бърз. При нашите тестове стартираха най-бързо смартфоните, чието батерии бяха паднали най-скоро, като зарядното устройство в случая нямаше значение. Без значение е и кой смартфон стартира първи, защото до 40-50% изоставане се наваксва значително, като до 80% са почти изравнени. Максималната скорост на зареждане се достига в диапазона около 20-50% от заряда на батерията, като след това постепенно скоростта започва да пада, съответно да се увеличава и времето за зареждане. Оптималното съотношение като време-скорост е до 50%, т.е. около 25-30 минути след началото на зареждане. Ето защо често може да видите реклами на зарядни устройства с послания от типа «Заредете вашето устройство до 50% само за 25 минути». Въпреки високите скорости на зареждане при съвременните зарядни, най-висок приоритет се дава на безопасността. Механизмите срещу презареждане и късо съединение, както и интелигентното прекъсване на зареждането, защитават живота на батерията на вашето устройство, а също и консумацията на енергия. Иновация при произвеждането на нови зарядни представляват така наречените галиево-нитридни зарядни, като това на Anker, което използваме в нашия сравнителен тест. Технологията GaN е съкръщение от галиев нитрид, който е нов вид полупроводников материал. Характеризира се с широка проводимост, устойчивост на висока температура, устойчивост на излъчване, устойчивост на киселинни и алкални елементи, висока якост и висока твърдост. Използването на такъв тип технология позволява да се изработят по-малки и леки продукти, но същевременно по-бързи и ефикасни в сравнение с стандартните полупроводникови елементи. Сравнителният тест, който ще направим, включва 3 модела смартфони: iPhone 12, iPhone 12 mini и iPhone 11. Трите телефона с изключен Wi-Fi и Bluetooth функционалност, без SIM карта, 100% осветеност на дисплея и са без включени приложения. Всеки един от тях е напълно разреден и ще бъде зареден до 100%, всяко едно от трите захранвания. Ще имаме и вграден амперметър, за да покажем мощността на зареждане. Да споменем малко повече информация за това как функционират батериите. На практика батерията се състои от отрицателен и положителен полюс. На отрицателния полюс има повече свободни електрони, които при придвижването си към положителния полюс зареждат всяко едно устройство, което е на пътя. Когато всички свободни електрони от отрицателния полюс преминат към положителния, батерията ви е изчерпана и трябва да бъде заредена, като на практика използваме електричество, за да придвижим електроните от положителния към отрицателния полюс. Всичко, което правят захранванията с бързо зареждане, е да придвижат тези електрони по-бързо. Основният проблем е, че между полюсите има отделител, който не позволява на електроните да преминат свободно от отрицателния към положителния полюс, а следват веригата. Проблемът при всички захранвания с технология за бързо зареждане е, че колкото е по-бързо зареждането, толкова по-дебел трябва да е отделителят, за да е стабилна батерията. По този начин се увеличава обема на батерията, а всъщност доста компании на практика използват две батерии, което пък
отнема още повече място. Затова и много рядко има малък телефон с голяма батерия, просто заемат прекалено много място. Бързото зареждане означава и по-бързо движение на електроните, което пък от своя страна означава повече топлина. Топлината не е най-добрият приятел на батерията, тъй като бавно, но сигурно променя структурата й. На практика това намалява капацитета и с времето. Дори да държите вашата батерия на 30 градуса по Целзий постоянно, за една година тя ще изгуби около 20% от капацитета си. Препоръчително е да не използвате вашия телефон докато се зарежда, особено с зарядно с бързо зареждане, защото така ще отдели още повече топлина. Това е един от основните проблеми на бежичното захранване. Отделя се много повече топлина, отколкото при обикновеното зареждане. Примерно, ако зареждате вашия смартфон с 30 W нормално захранване и с 30 W бежично, второто ще отделя много повече топлина и следователно ще нагрява вашата батерия. Като препоръка, ние от DICE ви съветваме: не позволявайте на вашия смартфон да изразходи цялата си батерия. Нито зареждайте до 100%. Това са двете крайности, които намаляват значително живота на вашата батерия. Когато батерията ви е на 0, това означава, че всички електрони са на положителния полюс. А когато сте на 100%, това означава, че всички електрони са на отрицателния полюс. Като това са двете най-небалансирани и натоварващи състояния на вашата батерия и съответно намаляват капацитета и най-бързо. Най-идеалният вариант е да държите вашата батерия около 50%. Важно за бързите захранвания да се отбележи е това, че 50 W захранване не означава, че вашият смартфон ще се зарежда постоянно с 50 W, а това е максималната скорост, която може да достигнете с това захранване. Разбира се, максималните скорости се достигат около началото на зареждането и с времето скоростта намалява, за да запази батерията. Друг основен проблем е, че захранванията продължават да подават ток дори когато батерията ви е на 100%, което е изключително вредно и намалява значително капацитета. За щастие, повечето нови захранвания на качествени марки имат интелигентни чипове и комуникират с устройствата, които зареждат, като спират подаването на ток в момента, в който батерията е заредена. Също така, тези захранвания имат и технология за определяне на максималната скорост, която трябва да се подава към вашето устройство, за да зарежда безопасно. Интересен факт е, дори когато батерията ви показва 100% заряд, това не е точно 100%, тъй като повечето производители използват така наречения буфер, с цел да запазят вашата батерия максимално дълго. Оптималният вариант за захранване на смартфони е с устройства от 20 до 30 W, което ви дава доста добра бързина на зареждане и щади батерията, като държи топлината в умерени граници. В заключение можем да кажем следните факти. Зарядните зареждат до 50% нашите устройства най-бързо, като след това мощността започва да пада постепенно, докато стигне 80%. При достигане на 80%, всяко от трите захранвания зарежда с максимум до 5 W, за да предпази нашата батерия. За последните 20 W са необходими още 40-50 минути, като, разбира се, ние не препоръчваме да стигате до 100%. Никога не оставяйте батерията на вашия смартфон да се изтощи напълно, защото това съкращава живота й. Най-добрият вариант е да държите вашата батерия в диапазона 20-80%. Няма значение с какво зарядно устройство зареждате вашия смартфон. Стига то да е качествено с вградени защити. Няма нужда да е оригинално, може и да е на друга качествена фирма. Времето за зареждане от 0 до 80% е по-малко отколкото от 80 до 100, така че не е рентабилно да се чака зареждането до 100%. Интересен факт е, че всички зарядни стартираха iPhone 11 за около 5-10 секунди, докато за iPhone 12 и 12 mini им трябваха около минута и половина, дори 2. Предполагаме, че това може да е някакъв вид нова защита при сериите 12. Интересен факт е, въпреки доста по-голямата си батерия, iPhone 11 се зарежда като време почти наравно с 12 mini, докато iPhone 12 се зарежда доста по-бавно. Интересно ще бъде след няколко месеца, когато Apple представят iPhone от ново поколение, като упорито се говори, че няма да има порт за зареждане, а единствената опция е да се зарежда бежично.
освен ако заедно с новия iPhone Apple не представят и бежично зареждане от съвсем нов вид, за да се намали времето на зареждане, поне според нас, потребителите няма да са очаровани от идеята да зареждат само бежично. Не само поради факта, че това намаля изключително много опциите за зареждане, но и увеличава времето на зареждане почти двойно. Прост пример показва, че до 50% са зарядно 20 W, зареждаме около 30 минути. С MagSafe Charger на Apple зареждаме до 52 минути, а с бежично зареждане, в случая Moshi Q Auto Wireless Charging Pad, зареждаме около 2 часа и половина. Бежичното зареждане е изключително удобно и практично решение, но най-често се използва, за да поставите вашия телефон на пад, на бюро или нощно шкафче, и се предполага, че имате доста време и смартфонът няма да бъде местен, за да се зарежда. Можем да кажем само, че каквото и бежично захранване да използваме, по никакъв начин дори не може да се доближите до скоростите на захранването с кабел на този етап. В забързаното ни ежедневие, зареждането на 10-15 минути на крак става все по-належащо и нужно. В този случай, за предпочитане е нормалното захранване с кабел. На тези три таблици ще представим скоростта и времето на зареждане на нашите устройства с захранванията от нашия тест.